Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Станко Томов, а до мен е Мария Игнатова. Здравей! Здравейте! Как се чувстваш като участничка в шоуто? Еми, супер, благодаря! А какво най-много се... кое е най-голямото предизвикателство, което... Ох, чакай, че така ме бъркам, добре. А, видя ли? Да. Всички ти въпроси станаха. Кое е най-голямото предизвикателство пред теб, което трябва да изпълниш в шоуто? Всяка една песен ми е голямо предизвикателство. Според мен обаче Паша Христова ще си остане най-голямото предизвикателство. Казах, че това е най-голямото предизвикателство за теб, но в кои други роли се чувстваш удобно? В шоуто ли? Ами, ох, не знам. Много ми е трудно да кажа. Може би те първа предстои. До сега беше началото и се притесняхме. Всичко Паша Христова обаче е най-голямата отговорност. Затова казах, че е най-голямото предизвикателство. А въпреки, че се притеснявал, има ли някой от ролите в досегашните ти изпълнения, която те кара да се гордееш? Чак пак толкова? Не. Да се надявам, че ще се появи. Благодарение на шоуто ти можеш да се видиш в различна видео с къса коса, с гола глава. Успяваш ли да се харесаш и по някакъв начин да си промениш визията, примерно и за живота? Ами, аз нямам никакъв проблем с начина, по който ме правят, да правят каквото искат с мен. Окей съм, да, симпатично съм и с къса коса. Дали ще се пострижа е друг въпрос, защото чисто продуцентски имам там едни отговорности към тях и без тяхно разрешение не мога да го направя, но бих си постригала косата късо, да. А кои са бъдещите роли, които би желала да ти се паднат? Нещо да изпея ли? Да. О, не, внимавай какво си пожелаваш. Не искам да казвам такова нещо. Нищо няма да си пожелавам. Каквото такова. А може ли тогава да си пожелаваме роли, които съвсем не искаме да се падат? Няма да кажа, защото ще ме прецакат и ще ми го дадат. Да. Как се чувстваш вече след няколко епизода от предаването? Дали вече почва да става по-лесно? Не, то много зависи какво трябва да изпълниш. Не бих казала, ето, сега е четвъртия лайв, би трябвало да съм спокойна, но ми се пада Паша Христова и как да съм спокойна. А кои роли предпочиташ? По-статичните или по-динамичните? О, определено по-динамичните. Аз не мога да се задържа на едно място, така че по-статичните определено са ми проблем. Де факто предпочитаме Акула пред Русица... Кирилова. Да. Да, имаше движение, имаше танц, имаше повече шоу, да. На мене ми е... по-лесно ми е да науча нещо да танцувам, отколкото да не мърдам докато пея, когато има ритъм. Добре, с това се разделяме с едно пожелание. Мария да се справи успешно като Паша Христова и естествено да гледате Music Space TV с мен. Благодаря. Няма проблем.